Здравейте хора, днес сме с ново видео на Brawl Stars, като Чопа ще дава 2 безплатни мегабокса, които ще ги отворим сега. Тук първо да вземем фри 5 кредита, които буквално нищо не са. Шопа много лаги. Ти съм го забелязал. И сега 2 мегабокса. Ако не знаете, вие със сигурност трябва да знаете, тук на Невс не може да не знаете, ако не играете Brawl Stars. Тук гласуваме и вод. Тук аз естествено гласувам за мегабоксовете, защото са по-доброто. В TikTok на Brawl Stars казаха, че ако са равни гласовете, ще дадат и двете награди, нещо такова казаха, не съм сигурен, като може да видите, Шели ми е на 900 купи. И сега да видим 2 мегабокса. Мегабоксовете са по-добри от стардроповете, 100%. Стардроповете само дават реар. И сега шлоп. И 7 неща, окей, тук ще има нещо, 2 джема, 48 стотинки, 100 XP долари, 38, 4, опа, святка, може да видите как святкам, окей, искам герой, скинче може да е, и скинчето на Франки, още святка, окей, скинчето на Prehistoric, тези още ги дават, окей, континент и скин на Брок. Важния. Аз няма ли съм го, брат? Как може да съм го няма? Тука пинчета. Окей, става мегабокса. Искам да видя, ако не пейто уинаш, може да ти даде 100 и няколко джема, както гледах Ванко и кой беше, не помня кой друг беше, му се е паднало 4 неща, тук може да няма нищо, но дано да има нещо, хоп и не. Обаче 300 блинга, тези блингове от стардропове не може да се вземат, защото са стардроповете не дават толкова. Те даваха ли въобще? Не помня. Тук някакви офертички за 29 джема, кофта пин и това е. Ето ми ги бролерите. Тук махнах Леон 20 ранг. Може да го вдигна на 25 ранг. Аз както виждате имам всичко, не знам откъде имам 200 стар пауъра и 2 гаджета. Даже си купих и хайпера му. Мисля да махна после Вул. Лилито е щупена сега, но не съм играл много Brawl Stars с тази седмица. Като цяло и този месец не съм играл много, но ще се опитам да направя 30 ранг. Хора, какво да ви кажа, като цяло пократителен ни 2 мегабокса, като цяло нърфнали да са ги, какво са ги направили, но стардроф ще втораме някой друг път. Така че това беше всичко от това видео. Айде, чао!